Пациенти с COVID, оставени на прага на болница, по-късно починаха. Защото това, меко казано, е престъпление в бели престилки. Обвинения и отговори. Аз поисках да бъде извършена проверка от прокуратурата, за да разберем кой е крив, кой е прав. Ще има ли промяна в часовете за зелени коридори за пазаруване? Сблъсъкът София-Скопие. Какви са мотивите на българската страна? 30 години ти не само толерираш като политически елит, но стимулираш държавна политика, основана на омраза. 20 милиона лева за коледни бонуси си гласуваха магистратите. Служителите в спецсъдилищата и спецпрокуратурите ще взимат до 3 заплати. Отсеченото коледно дърво за Нью-Йорк се оказа дом на малка кукумявка. За съдбата на птицата разказваме след минути. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с централните новини на Нова. Здравейте, в четвъртък започваме с новина от последните минути. Кървава трагедия се е разиграла в Сандански. По информация на Нова са убити две малки деца. Жертвите са на 3 и на 5 години. Предполага се, че извършителят на убийството е майката. От МВР потвърждават само, че в Сандански е извършено изключително тежко престъпление. Наш екип пътува към мястото на трагедията. Медицинските органи и прокуратурата започват разследване заради трагедията в Пловдив. Двама пациенти с COVID бяха оставени да чакат 2 часа на стълбите пред болницата, преди да бъдат приети. Малко по-късно починаха. Драматичните събития се разиграха пред COVID-отделението на най-голямата болница в Южна България, Свети Георги. Междувременно здравните власти у нас отново призоваха за спазване на мерките и се обявиха категорично за зелените коридори в магазините. За всичко това разказваме с нашите репортери. Първо към Пловдив и Вероника Димитрова. Рони, слушаме те. Здравейте от Пловдив. Двамата мъже са били оставени да чакат тук на това място пред новото COVID отделение. Един от мъжете е стоял тук на този кош. Той е бил по пижама и с кислородна маска, а другият мъж е бил оставен да лежи тук на тези стълби. Също близо 2 часа. Впоследствие двамата мъже са починали. Единият днес е трябвало да празнува рождения си ден. Два часа на стълбите и на тротуара пред клиника на Пловдивската университетска болница Свети Георги. Толкова време са оставени да чакат двама пациенти с коронавирус. Мъжете е трябвало да бъдат преместени от едно отделение в друго COVID отделение, докато чакат умират. Мъжът на Мария Господинова останал без кислород. По малко с почивки започнахме да се качваме към третия етаж. Няма асансьор, няма носилки, няма инвалидни колички. Стигнахме до втория етаж и на първото стъпало той пада на стълбата. Доктора каза, ами той е свършил кислорода. Свали му маската, взе си бутилката и се качи на третия етаж. И съпруга ми остава повече от 20 минути лежи. Друга преносима бутилка с кислород обаче се оказало, че няма. Лежи вече между втори и третия етаж на първите 2 стъпала. И ми казва, нямам въздух, не мога да дишам повече, не мога. Изтичах догоре, извъднах на звънеца, викам, може ли такова нещо ми е лати, помогнете ми да го кача, прети го. Дойде. Той отишъл за друга бутилка ли кислород? Не, няма ли такива бутилки малки, приносими, били големи? 20 минути по-късно мъжът умира. Само легна на леглото, не му включаха кислород да диша, дори не му дадаха възможност да почине на леглото. И само слушам, пляскат му шамари и казва, господине, господине, събуди се, господине. Докато чака да бъде преместен в COVID отделението, бащата на Иван Лалев Любчо също умира. Преди това лежи на стълбите пред клиниката по токсикология. Като куче. Точно като куче. Аз като го видях този клип, бях потресен. Разтрепераха ми се краката. Нямам обяснение защо един човек е изкаран от болничното си легло и от болничната си стая по пижама, по чехли, по къси панталони от 30 градусова затоплена стая и провеждащо се лечение на студа, на пътя, на стълбите,
с труби около него, като някакъв кошар. Как е нямало човешко отношение едно одеяло да им бъде сложено на тези хора? Болницата започва проверка. Виновните ще бъдат наказани, увериха от ръководството. Мога да предприема единствено само дисциплинарно производство, това, което мога да направя, и ние вече сме готови да предприемем дисциплинарно производство. Въпросът е, че едва ли това ще върне нещата назад. Не мога да кажа, че има вина в този случай, докато това не се докаже от прокуратурата. Според юристи по медицинско право, случаят с починалите пациенти е безспорно престъпление. Болницата не е хотел. Дали ще имаме 100, 200 или 300 легла, по-важно е кой ще се грижи за тези пациенти и каква техническа обезпеченост може да има в това лечебно заведение. Докато не приключи проверката, няма да взема никакво отношение. Това, което се случва, аз не мога да го оправдая по никакъв начин. Това, което се случва, е недопустимо. Това, което беше показано, е неприемливо за човешките очи. Това, което се случва в Пловдив, е върхът на айсберга. Проверката на прокуратурата трябва да приключи в рамките на 15 дни, а близките на починалите се надяват на справедливост. Вероника Димитрова за този трагичен случай в Пловдив. А освен прокуратурата, проверка по случая започнаха и самата болница, здравната инспекция в града и областният управител. Има ли вече открити нарушения? Благой Бекриев за това. Добър вечер, Благо. Добър вечер. Разследващите и в този момент продължават да снимат обяснения от медицинския персонал на болницата, за да изчистят всички неясноти по скандалния случай. Според ръководството на болницата, логистичен проблем и липсата на кадри е причината за инцидента с двамата починали пациенти, изоставени пред вратата на клиниката по токсикология. Тази вечер спешно в Пловдив пристигна здравният министър Костадин Ангелов. Той се срещна с директорите на всички болници в областта, за да обсъдят заедно организацията по приема на пациенти, така че да няма повече инциденти като днешният. Грубо нарушение е изоставянето на пациентите от линейката, смята регионалната здравна инспекция, която започна проверка по случая. Независимо, че мъжете са били превозени от едната база на болницата до другата, по правило, те трябва да чакат в линейката, докато не бъдат предадени и поети от медицинско лице. Би трябвало да има координация между едната база и другата. Приемащата трябва да очаква пациентите, те трябва да бъдат придружени от медицински лица. От клиниката по токсикология, която от няколко дни е превърната в COVID-отделение, заради изчерпаните легла в инфекциозната клиника, отговориха, че една от причините за инцидента е липсата на кадри. Две трети от лекарите и медицинските сестри напуснали, след като разбрали, че ще лекуват болни от коронавирус. Аз го наричам нещастно съвпадение на факти. Всичко е направено, за мен е 98% от организацията е създадена, работи на максимално насилите на този ограничен персонал. Тези хора, които са били на смяна, са работили за други болни. Те не са работили санитари. Лекарите и сестрите не са работили санитари. Санитарите са помогнали, наистина. Даже доктор Велев, честно прави, доколкото разбрах, почти на гръб е изнесъл пациента догоре. Ръководството на болницата отрече твърдението, че в отделението липсва кислород. Напротив, имало достатъчно. Работещите в отделението днес отказаха коментар. Защо никой не им оказал помощ? Не мога да кажа нищо аз. Има вътре хора, които трябва да кажат. Аз съм една санитарка. Не очаквайте 5-звездни условия. Колегите са абсолютно изчерпани. Получаваме помощ от други колеги. Но не очаквайте да вършим чудеса. Ние също сме лекари. Ние също сме хора. Проявете разбиране. Проверка по скандалния случай започна и областният управител. Категорично компромиси няма да бъдат правени. Проверката и резултатите от нея ще бъдат публично оповестени. Проверката на здравните власти ще приключи в рамките на 2-3 дни. За новините на Нова, Благой Бекриев. България достигна черното трето място по смъртност от COVID в Европейския съюз. Това стана ясно на днешния брифинг на здравните власти и Националния оперативен щаб. Още за това сега от Марина Малашева. Марина, разкажи ни.
Добър вечер. Според здравния министър, хората не приемат достатъчно сериозно наложените ограничения срещу коронавируса и подхождат с недоверие към тях. Именно това професор Костадин Ангелов посочи като един от основните ни проблеми в битката с епидемията, която у нас все повече се разраства, показват го и последните данни. За изминалото денонощие новите случаи са малко под 4000. Направените PCR тестове са почти 10 000, което означава, че всеки четвърти, който се е изследвал, се е оказал позитивен. За трети пореден ден имаме повече от 100 починали. Излекуваните са 944 души. Здравните власти твърдят, че мерките не се спазват и ако неглижирането им продължи, ситуацията у нас още повече ще се влуши. Или като общество осъзнаваме тежестта на ситуацията и спада на мерките, такива каквито са, или преминаваме към нови, нови, значително по-строги мерки, такива каквито има в почти цяла Европа, с оглед овладяване на ситуацията. Другия вариант е все повече болни и все повече загубени животи. Като лош пример бяха посочени бруженията срещу зелените коридори. Според здравния министър, тази мярка не среща нужното разбиране и подкрепа. Къде сбъркахме? След като въведохме една мярка, която беше съгласувана с всички, за да могат всички да бъдат доволни. Ние сме в война. И в тази война трябва да спасим колкото се може повече български граждани с мерките, които са възможни. Заради недоволството експертите вече обсъждали ревизия на правилата. Междувременно юристи предупредиха, че това ограничение е незаконно. Държавата се занимава и отговаря за живота и здравето на хора, когато тази норма е нарушена, както е с тази административна заповед, тогава имаме и принцип нарушение на Конституцията. От наличните легла в страната почти половината вече са заети. При интензивните легла заетостта е 25%. Под най-голям натиск са болниците в няколко области на страната, сред тях е и Русе. Бих искал да помоля гражданите, наистина тези, които не са в много тежко състояние и могат да се лекуват вкъщи, просто да се лекуват вкъщи, за да може да наистина в болниците да има места за тежките случаи. В Шумен ситуацията е още по-критична. Там заетостта е 132%, защото има повече лежащо болни, отколкото легла за пациенти с коронавирус. Това наложи разкриването на още едно отделение за COVID. Необходими са 12 медицински сестри, в момента имаме 9. Необходими са 4 лекари, имаме 2 лекари. Тъй, че моят призив е, който слуша, който вижда, нека да помогнат, да се включат, за да може да бъде разкрито това отделение. Не във всички области ще се обособяват чисти болници и такива, в които ще се лекуват само пациенти с COVID. Реорганизация ще има там, където заболеваемостта е повече от 600 на 100 000 души население. Днес стана ясно, че антигенните тестове няма да се използват като алтернатива на PCR тестовете, а това означава, че резултатите от тях няма да влизат в ежедневната статистика за коронавируса. Марина Лашева с тази информация. Благодаря ти, Марина. Близо половината от българите смятат, че мерките срещу разпространението на COVID-19 са достатъчни. Задължителното носене на маски на обществени места среща най-голяма подкрепа. Това показва проучване на изследователския център Тренд по поръчка на вестник 24 часа. 30% от българите смятат, че мерките срещу разпространението на COVID-19 трябва да са по-строги. Сходен дял е отчетен през април. През май обаче става дума за едва 11% от хората, които са искали по-строги мерки. По-слаба е подкрепата за евентуалното затваряне на всички ресторанти, барове, фитнеси и други места, в които се събират повече хора. 36% от анкетираните през ноември са за такава мярка, докато през април това са искали близо два пъти повече. Да се затворят училищата изцяло за учениците от 1 до 12 клас подкрепят 28%, а 57% не споделят това мнение. Като цяло, българите са и против въвеждането на вечерен час. 27% от анкетираните одобряват идеята срещу 64%, които са против. И към темата за ваксините сега. Колко души биха се ваксинирали? 26% от българите посочват, че ще го направят. 45% обаче не мислят така. Жените са по-колебливи в намерението си да се ваксинират в сравнение с мъжете.
Областните оперативни щабове в част от големите градове на страната решиха да се удължи срокът за дистанционно обучение от 6 до 12 клас. Причината е високият брой заразени ученици и учители. Извън това решение остават децата от 1 до 5 клас. До кога ще продължи онлайн обучението и обмислят ли се други варианти? Сега от Цеца Алексова. Цеца, здравей! Здравейте! С решение на оперативните щабове във Варна и Бургас, срокът в който учениците от 6 до 12 клас ще се обучават дистанционно, се удължава до 30 ноември. Причината – големия брой заразени с COVID-19 учители и ученици. За пример, в Бургас те са 1/4 от общия брой на всички заболели. В същото време кметът на София Йорданка Фандъкова даде да се разбере, че започва обсъждане за поетапно връщане на учениците в 100 личните училища. Да видим. Вместо до 25 ноември, учениците от 6 до 12 клас Бургас да продължат да се обучават дистанционно до 30 ноември. Предложението си оперативния щаб ще изпрати за одобрение на министъра на образованието. Искането е заради високия брой заразени с COVID-19. С 1/4 или около 1060 души. 3 смъртни случая имаме на учителя в областта. Извън това решение остават учениците от 1 до 5 клас включително. Причината да оставим 5 клас към от 1 до 4, че по закон до 12 години децата не следва да бъдат оставани сами от дома. Трудно е и за родителите, трудно и за децата е трудно, но трябва да се нагаждаме. Аз съм от работещите родители, които нямат възможност да работят дистанционно. Антуанета Иванова е майка на 2 деца в 3 и 6 клас. По думите и дистанционното обучение не дава добри резултати. За мен това дистанционно обучение не се отразява много добре на малките деца, особено тези, които до година ще им предстои кандидатстване. Много по-трудно усвояват материала. В същото време директори на гимназии в Бургас са готови да поемат индивидуална отговорност за поетапно връщане на учениците в клас. Тези локални решения с това поетапно връщане на един или на два випуска за определен период от време, първо ще даде възможност много по-малко ученици да има в училището. И във Варна, където онлайн обучението също се удължи до края на ноември, имат готовност за реакция. Взел съм и примерни графици. Примерно прогимназията една седмица, гимназията другата седмица или ако искат през ден да се редуват, според това каква е заболеваността във всяко едно от училищата. Подобни варианти ще бъдат обсъждани и в столицата. Поетапното връщане на ученици в училище ще обсъдим, но също така смятам, че не можем да върнем всички ученици след 27 ноември. Трябва много внимателно да помислим по какъв начин да дадем възможност на някои от тях да започнат училище. Решението ще бъде взето в началото на следващата седмица. За новините на Нова, Цеца Алексова. Скандал в парламента и окончателно решение. 9% данък добавена стойност при доставките на храна. БСП и ГЕРБ влязоха в спор на тема данъчната политика, която трябва да води държавата в условията на пандемия. Евелина Николова с още информация. Добър вечер. Добър вечер. Парламентът гласува окончателно доставките на храна по домовете да се облагат с данък от 9%. Мярката влиза в сила от 1 декември и ще важи до края на следващата година. БСП и ГЕРБ влязоха в спор, кои данъци трябва да се намаляват в условията на корона кризата. А управляващите дадоха заявка, че са готови да подпомогнат и зимния туризъм, а мярката отново ще е същата. 9% ДДС за ски съоръженията. Заедно с експерти от Министерство на туризма подготвят законопроект, който да бъде внесен за гласуване в Народното събрание. Подкрепата за бизнеса идва в момент, в който заведенията са принудени да затварят преди полунощ, а клиентите разчитат на доставки до дома. Ще подпомогне за оцеляването на бизнеса, за много по-разпространено намаляване на фалитите. Намаляването на този данък ядоса опозицията от БСП. От левицата поискаха по-ниска ставка и за лекарствата. Предложението обаче не беше прието. Защото при разгаряща се криза от COVID-19, когато болшинството от български семейства са принудени да купуват лекарства, вие да ги карате да плащат ДДС по-високо от виното и бирата е цинично. Няма как да повярвам, че вие искрено желаете подобно нещо, при положение, че вие сте 20 човека в зала.
правите предложения, които вие самите не си ги подкрепяте, да чакате мнозинството да ви ги подкрепят. От фармацевтичния бранш поискаха подкрепа и обясниха плюсовете. Това ще от полза най-малко за две страни. Първо за здравната каса, защото тя ще има повече пари да плаща. И второ, ако се касае за свободна продажба лекарствата, ще намалее цената автоматично. В парламента думата взе и Корнелия Нинова. Тя се възмути, че не се приемат предложенията за отпадане на плоския данък и замяната с прогресивен. И даде заявка за властта. Това, което предлагаме, ще струва на държавата 1 милиард и 700 милиона. Знаете ли колко средно годишно харчи еднолично от прозореца на джипа Бойко Борисов? Госпожо Нинова, моля ви, не злоупотребявайте с това. Вие колкото искате, може да предлагате да вдигате данъците. ГЕРБ няма да вдига данъците на работещите български граждани и на бизнес. И явете се на избори с този лозунг. Кажете на българските граждани, че им вдигнете данъците. Може би, ако тогава ви изберат, ги вдигнете. Ще стане факт, когато българския народ ни даде доверие и управляваме България. Като антикризисна мярка, властта обмисля да намали данъка за ски съоръженията също на 9%. Всяка една мярка, която е, нали, в такъв аспект, би облекчило туризма, не само нас, а и всички хора, които посещават курорта. За новините на Нова, Ивелина Николова. Само 11,5% от българите планират туристически пътувания през зимата. Това показва проучване на Gallup International. Условно това се равнява на около 600 000 души. В сравнение с миналата година спадът е около 4 пъти. Други 23% имат намерение да отидат при роднини, познати или в собствени вили. 59,5% не планират никаква почивка, а останалите се колебаят в отговора си. 60% от тези, които ще изберат туризма, пък възнамеряват да прекарат коледните и новогодишни празници в България. Повече от една пета от запитаните признават, че плановете им са силно повлияни от коронавирус. Бизнесът и синдикатите не се разбраха за размера на минималната работна заплата. На онлайн заседание, свикано от вице-премиера Марияна Николова, беше обсъдено увеличението на минималното възнаграждение от 610 на 650 лева от 1 януари до година. Тристранният съвет обсъди и проекта за нова помощ от 24 лева на ден за работници в принудителен неплатен отпуск. Предвижда се правото на компенсации да е за не повече от 60 работни дни. Мярката ще подпомогне над 32 500 работници, пострадали заради наложени ограничения в кризата с COVID-19. Полицейските заплати могат да бъдат увеличени с 15% до година. Това заяви министърът на вътрешните работи Христо Терзийски след среща с 6-те синдиката. Според министъра, увеличението на заплатите за някои служители ще достигне и 20% след преизчисляване на добавки. От Синдикалната федерация заявиха, че не са доволни от решението и обмислят национален протест. Това увеличение не е достатъчно. При нас май не става дума за преговори, а просто някой ни съобщава какво е решило държавното ръководство. Трудно ми е да нарека това нещо преговори. При оптимистично развитие на ситуацията с корона 19 можем още в първия възможен момент да говорим и за наистина за увеличение по-голямо от 15%. 20 милиона коледни бонуси си гласуваха магистратите. Решението е на Висшия съдебен съвет. Служителите на спецсъдилищата и спецпрокуратурите ще вземат до 3 заплати, плюс полагащите им се пари в франк. В обикновените съдилища и прокуратури ще получават до 1,5 заплата отгоре, плюс парите за ранг. По разчети на Висшия съдебен съвет, за това ще бъдат похарчени почти 20 милиона и 300 хиляди лева. Средствата са спестени от бюджета на съдебната власт. Голям пожар в Ямбол. Огънят е избухнал в складово помещение в района на бившия завод Сила. Повече от 2 часа горяха вторични суровини, пластмаса и автомобилни гуми. Часове наред районът беше отцепен, а силният вятър сериозно затрудни гасенето. В района се измерват стойностите на вредните емисии. Няма пострадали хора. Паднаха тежките наказания за нерегламентиран превоз на пътници. Депутатите се съобразиха с ветото на президента Румен Радев върху промените в закона за транспорта. Това е второто вето на президента, подкрепено от парламента. Според държавния глава няма яснота как ще се прави разлика между така нареченото споделено пътуване и нерегламентирания превоз. В
текстовете се предвиждаха наказания от 2 до 5 години, а при по-големи нарушения и до 10 години лишаване от свобода. Ветото на президента мина в пленарна зала с подкрепата на БСП, част от депутатите на Обединени патриоти, Воля и Независимите. Отхвърлете този законопроект и заедно всички да намериме правилния подход, да направим така, че наистина заловените нарушители да бъдат наказани. Наистина да не накажем хората, които извършват така нареченото споделено пътуване. Мотивите, с които президентската институция упражнява това свое право, са оскъдни, общи, без каквато и да било конкретика относно същината на промените. Считам, че ясно е разграничено това деяние от чистата форма на споделеното пътуване. Аз смятам, че тези текстове най-малкото трябва да бъдат прецизирани. Уволниха шефа на Македонската информационна агенция след обидни думи към българския външен министър Екатерина Захариева. Зоран Заев написа в Твитър, че бившият гръцки външен министър Дора Бакояни, която е сестра на настоящия гръцки премиер Кириакос Мицотакис, и българския външен министър Екатерина Захариева са фригидни леки жени. В ефира на Нова Екатерина Захариева обяви, че именно подобни изказвания са основната причина, поради която България отказа да подкрепи преговорите на Северна Македония за Европейския съюз. Благойци Целков работи по темата. Балканският сексизъм и езикът на омразата нямат място в Европейския съюз, посочи историята на Здравей България вице-премиера и външен министър на страната ни Екатерина Захариева. Основната причина за това ние да не може да кажем да в момента, защото когато 30 години ти не само толерираш като политически елит, но стимулираш държавна политика, основана на чиста омраза към българския народ и към България, няма как да си готов за започване на преговори за членство в Европейския съюз. Договорът за добросъседство е бил нарушен десетки пъти, посочи още Захариева. Така Северна Македония едностранно е прекратила работата на историческата комисия, коментира нейният член от българска страна, професор Кирил Топалов. В ред отношения не се изпълнява договорът, дори ако сте в този термин обща история, за който в договора нещата са ясно регламентирани, те не дават дума да се издума. Българското вето остана изолирано в Европа заради отказа на Унгария и Полша да подкрепят бюджета на Европейския съюз, на мнение Весела Чернева от Европейския съвет за външна политика. Шанс за диалог до края на годината в рамките на германското председателство на Съюза има. Аз мисля, че двете страни трябва да се опитат наистина да постигнат споразумение в оставащите 4 седмици. Това споразумение не е невъзможно. Според мен то трябва да е много конкретно, да има механизъм, по който тези стъпки да бъдат наблюдавани и да бъдат отчитани. Това би дало шанс на Северна Македония да получи дата през тази година за първата си междуправителствена конференция, която да очертае европейски път за страната. Ние сме тези, които най-бихме искали те да бъдат, защото знаем, че тяхното оставане извън Европейския съюз е вредно и за тях, и за нас, и за Европа, и за всички. Междувременно министър-председателят Бойко Борисов проведе телефонен разговор с албанския си колега Еди Рама, по време на който премиерът е потвърдил подкрепата на България за присъединяването на Албания в Евросъюза. Борисов е отбелязал, че страната ни е настоявала и желала Република Северна Македония да стане част от общността, но, цитирам, подобна ангажираност не се наблюдава от страна на Скопие. За новините на Нова, Благойци Целков. Държавните и правителствени ръководители обсъждат на видеоконферентна среща на върха кризата с COVID-19. 27-те се изправиха пред нов проблем, след като Полша и Унгария наложиха вето на многогодишния европейски бюджет и на плана за възстановяване от коронавируса на стойност 750 милиарда евро. Причината е в условието, че отпускането на парите ще бъде обвързано с върховенството на закона. Това включва спазване на демократичните ценности, човешките права и независимостта на съдебната система. Теми, по които Варшава и Будапеща имат проблеми с европейските институции. В опит да излезе от кризата, Европейският съюз обмисля различни варианти, включително продължаване напред без страните, които блокират. Премиерът Бойко Борисов е обсъдил в телефонен разговор с канцлера Ангела Меркел европарите за борба с COVID. България е изразила надежда новите финансови инструменти за противодействие на пандемията да бъдат одобрени възможно най-скоро от Съвета на Европа. Продължава тенденцията от последните две седмици за увеличаване на новозаразените с COVID-19 в световен мащаб.
Увеличават се обаче положителните новини около разработването на ваксини срещу заболяването. Ваксината срещу COVID-19, разработена от Университета в Оксфорд и компанията AstraZeneca, е предизвикала силен имунен отговор при възрастни хора. Окуражаващите резултати дават надежда за една от най-уязвимите групи от населението срещу новия коронавирус. Заключенията на този етап показват, че хората на възраст над 60 години могат да изградят силен имунитет към вируса. Европа и Съединените щати отново са център на пандемията от коронавируса, предупредиха от Световната здравна организация. Ръководителят на Европейското подразделение подчерта, че ваксините са много важна част от справянето с кризата, но на тях не трябва да се гледа като на магическо решение. Ако всеки от нас даде своя принос, карантините могат да бъдат избегнати. Държа на позицията си, че карантините са мярка, до която трябва да се прибягва само в крайен случай. Използването на маска само по себе си не е панацея и трябва да се прилага в комбинация с други мерки. Ако 95% от хората носят маска, то карантините няма да са нужни. При сегашните 60 или по-малко е трудно да се избегне затваряне. Русия регистрира денонощен рекорд на заразени и починали от COVID-19. Новите случаи са се увеличили с близо 24 000 и общият им брой е вече над 2 милиона. Не искам да се заразявам и следвам всички мерки, които препоръчват от Здравното министерство. Не виждам нищо изключително в това да носиш маска и ръкавици. Живеем само веднъж и защо да губим живота си, като слагаме червило вместо маска? Въпреки увеличаването на случаите, руските власти за сега се въздържат от въвеждане на карантина, както при първата вълна на пандемията. В сила са обаче стриктни правила за носене на маски и ръкавици. Русия, която е с население от 145 милиона, се нарежда на пето място в света по заразени с коронавируса, след Съединените щати, Индия, Бразилия и Франция. В Съединените щати жертвите на коронавируса са вече над 250 000. Заразените са 11 милиона и половина. Страната има най-голям брой болни и най-голям брой смъртни случаи в сравнение с всяка с друга държава по света. Нью-Йорк, който беше център на пандемията през пролета, от днес затваря училищата до второ нареждане и минава на онлайн обучение само 8 седмици след началото на учебната година. Сенатът на Франция ще обсъди резолюция, в която се настоява френските власти да признаят независимостта на Нагорни Карабах. Въпросът е включен в дневния ред на Горната камера на парламента за 25 ноември. Резолюциите на Френския сенат с препоръчителен характер и изпълнителната власт не е задължена да ги изпълнява. По-рано Владимир Путин подчерта, че никой досега, дори Армения, не е признала независимостта на Нагорни Карабах. Междувременно продължава завръщането на бежанци под контрола на руския контингент за поддържане на мира. Австралийски войници от специалните части са убивали неправомерно цивилни в Афганистан. Това са изводите на разследване, което обхваща периода между 2005 и 2016 година. Според тях, 25 военни от австралийските специални части са убили общо 39 души – затворници, земеделци или други цивилни. Ръководителят на австралийските сили за отбрана поднесе извинения на народа на Афганистан. Той подчерта, че ще бъдат направени значителни оперативни и организационни промени в армията на Австралия. А у нас предложение за пълна блокада в цяла област. Да бъде наложен 3-седмичен локдаун в Благоевград искат от новосъздадената комисия за борба с COVID-19 към Общинския съвет в града. Предложението обаче срещна сериозна съпротива, както от местната власт, така и от бизнеса в града. Основният инициатор на предложението за 3-седмичен локдаун в Благоевград е хирургът от частната болница в града доктор Теодор Велчев. Самият той вече премина през коронавируса, но е свидетел как колегите му в отделенията масово се заразяват. Моите мотиви са на базата на това, което се съобщава, разбира се, и в медиите, и това, което виждаме в града се случва. Винаги сме в челото на класациите по броя на заразени. Ние реално под 200 души не падаме на ден. Според доктор Велчев, в момента е жизнено важно да се даде глътка въздух на здравната система в Благоевград, защото темпото на заразяване е твърде високо. За да може да падне броя на заразените, да може медицинските екипи да поемат малко въздух, както и самите хора. Защото да не забравяме, че идва и нова година, Коледа и не се знае каква ще е обстановката.
Заради предложението за локдаун, кметът на Благоевград Румен Томов свика спешен брифинг и заяви, че ситуацията не е толкова тежка. Затова според него драстични мерки не са необходими. Гледайки статистически на броя на положителните проби, като брой население, нали, ако се направи този анализ, ще се види, че нещата не са там трагични. Всяко такова решение, което е пресилено, не е аргументирано и не е обосновано, би довело до непоправими последици за община Благоевград. Твърдо против затварянето на Благоевград масово се обявиха собствениците на заведения. Когато се затваря такъв бизнес, специално от нашия сектор, води до много по-големи последици. Тук говорим примерно за хранителни продукти, които са оставени по складовете, всичко се изхвърля, след това пак наново всичко трябва да се зареди. А кметът Томов си изказа скептично и за друго от предложенията на Комисията за борба с COVID-19, а именно в Благоевград да се обособят COVID-таксита. Вие ако ми намерите един таксиметров шофьор, който иска да вози до София COVID-болни, ми се обадете, ние ще го направим човек на годината. Дали предложението Благоевград да се затвори за 3 седмици ще бъде прието, ще стане ясно следващата сряда, когато ще заседава кризисният щаб в града. Поголовна сеч в двор на манастир. Мястото е Лясковския манастир Светите Петър и Павел. Той се намира близо до Арбанаси, сред вековни дървета в защитена местност. Мартин Георгиев провери случая. Грета Атанасова и Биляна Георгиева от Лясковец правят редовния си преход от града до върха, където е манастира, и чуват звук на резачки за дърва, който идва от двора на Божията обител. Нали полицаите ви казаха да спрете да режете? А тук виждам, че урязано още. Бяха започнали да режат клоните на бор, който е може би 60 или 70 годишен. Поред нас това не беше редно. Попитахме. Те казаха, че ще ги режат, защото правили буклук. Монахинята в манастира, сестра Дария, потвърди и пред екипа ни твърдението. Падат иглички и задръстват улуците. Което, като го чухме, това не е сериозен аргумент. Грета Атанасова подава сигнал на телефон 112 и сечта е спряна. Временно. Полицията като дойде да каже, че имате решение да режете, ще режете. А разрешение е имало, издадено от община Лясковец на база молба от митрополията. Като ние предложихме тези нацяло изсъхнали, че да се изрежат додолу, защото те са видимо, аз мога да ви ги покажа, а на другите да се изреже клоните, които са над църквата. Искането било за отсичане на 8 дървета, а общината разрешила изцяло да се изрежат 13 бора. Ние нямаме намерение да изсичаме всичките. Как, кажете, ще отсечем тази красива елха? Само за няколко часа жители на Лясковец събират подписи, които внасят в общината с искане да спре сечта в двора на манастира. На запитване отново до администрацията ни отговориха, че молбата на лясковчани е уважена и позволителното за сеч е изтеглено, а рязането на дърветата спряно. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Малка кокомявка беше спасена от коледното дърво на Рокфелер Плаза в Нью-Йорк. Птицата попаднала в капан, когато дървото, на което живеела, било отсечено и пренесено в голямата ябълка. Така тя пропътувала над 270 км. Северноамериканската кокомявка е намерена и пренесена в ветеринарен център, където е получила нужните грижи, за да се възстанови. Париж и Цюрих са най-скъпите градове за живеене в света, заедно с Хонг-Конг. Пандемията е засегнала цените на практически всички стоки, сочи проучване на Economist Intelligence. Според него, френската столица и швейцарския град надминават досегашните фаворити Сингапур и Осака. Проучването сравнява цените на 138 стоки и услуги в 130 града през септември тази година. То показва още, че градовете в Америка, Африка и Източна Европа са станали по-евтини, докато тези в Западна Европа по-скъпи. Най-популярната парола за 2020 година е 1, 2, 3, 4, 5, 6. Компанията за интернет сигурност NordPass публикува списъка на 200 най-популярни пароли. Можете да ги научите от сайта ни nova.bg. Черен петък по време на пандемия. Броени часове делят любителите на пазаруването до едно от най-очакваните шопинг събития. Официално това е последният петък на ноември, но тази година заради коронавируса големите намаления започват седмица по-рано
и то основно в интернет. Всичко за новите правила ще разберем от Георги Георгиев на твоя страна. Едва ли ще станем свидетели на подобна клетка тази година, защото пандемията промени правилата навсякъде, дори и при голямото пазаруване. Това ще бъде първият черен петък, който ще се случва в пандемична обстановка. Моловете вече са в трескава подготовка за голямото шопинг събитие. Най-голямото предизвикателство е да се избегнат струпванията, дори когато офертите си заслужават. Всеки един менеджер на магазина знае предварително колко човека могат да бъдат разположени на тази квадратна площ. Като се презапаси с едни 20%. По-малко могат да сметнат предварително колко човека да влезе в магазина и да има човек, който да следи за тези мерки, за да не допускат струпване на едно място. Ние удължаваме кампанията на една седмица. Предвидили сме да има разграничаване на потоците на влизане и излизане на клиентите, като това се регулира от служителите в магазините. Заради коронавируса големият бум тази година се очаква в интернет. Над 2/3 от ловците на оферти ще се насочат именно към покупки онлайн, показват проучванията. Почти 70% от хората смятат да закупят продукт на черния петък и 74% от тях смятат да закупят продукта онлайн. Въпреки мерките, рисковете не липсват. Заедно с онлайн търговците се подготвят и киберпрестъпниците, предупреждават експертите по информационна сигурност. Домашните мрежи не са защитени, не са пригодени за да пазят фирмена информация, както нали, и корпоративните мрежи. Наред с традиционните дрехи, обувки и козметика, тази година заради пандемията ще се търсят и много стоки за дома, както за декорация, така и за ремонт, а и много домашни електроуреди и спортни стоки за вкъщи. Очакваме да имаме търсения в сферата на IT продуктите, на електронните продукти, продукти за дома, продукти за спорт отново и разбира се телевизори. Онлайн търговците съветват да отбележите желаните продукти в секция любими и предварително да въведете име, номер на картата, както и адрес за доставка. Само така може да сте сигурни, че сте няколко клика пред останалите. Остава да си пожелаем приятно празнично пазаруване. По нова следват спорта и времето. Приятна вечер, дами и господа. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 часа с Марина Цекова. Новините на Нова. Довери се на опита.